първият спот за деня и спряха ни веднага. Така, македонска земя ще биде много яки. Македонска котка. Залязва на там. Изток се пада някъде на там. Да. Значи България е на там някъде. Да. Добре. Опа, писна ми, брат, тръгвам се. Качват никога на стол, а пак Охрид е някъде, някъде там далече. Цапай си, приятел! Да! Няма проблем, как използвай новия сърдър! Репортаж от Охрид. Пристигнахме след 12 часа пътуване. На пред вас стои Иво. И... Драги зрители, намираме се в Охрид, Македонско. Така както виждате, в дясно се намира студентският дом, който очакват българската делегация от двама уж студенти, които все още не знаят къде ще спят, но сега ще разберем. Елате сега с мен. Важното е, че днес е, както македонците наричат, сфракен ден. Сега е идва момента, в който българската делегация трябва да звънне на Сашо Хилядолетни и да разбере
дали ще може да спи евентуално или не. Така, намираме се пред входа, ще се включим с вас след малко. Хора в нужда, които нямат пари, нямат къде да спят. Единственият шанс е шансът на късмета. Или както казват, както казват македонците, какво беше? Сфракен ден! Отруихме си парите. Учетворихме ги даже. Днеска е наистина, както казват македонците, сфракен ден. Сфракен ден. Thank you.
повече краят, приятели. 21-я стоп в София. If I told you things I did before, told you how I used to